Здравейте! Чухте! Дарк Вилиан! Беги! Добре, нещо правим чаленджи. Въпроси? Да. Нали, Ангелчо? Айде, идвай. Аре, нещо ми спечи. Спечи ми. Трябваше да си направи някаква парола. Паролета ми. Защо парола? А тъй продължава клипа. И ще задаваме въпроси. Кой е първи? Аз ли задавам или че задаваш първи? Камък, ножица, хартия. И спираме за малко клип. И се завръщаме. Алекс задава на мене въпрос. Ами, Габи, в коя година е излезнала първата пълна версия на Майнкрафт? 2011. Правилно. Yes. Втори въпрос. Ами... В коя година е пусната CSGO? 2012. Не. 2014. Не. 2015. Не. 16. Не. 2009. Не. 2010. Не. И 8. Не. И 7. Не. 14. Не. Не знам. 2013. Добре. И последен. Ами, Габи, Габи. в коя година е създадена Counter-Strike от първата версия? И 13. Не. 2001. Не. И 2. Не. И 3. Не. И 4. Не. И 5. Не. И 6. Не. И 7. Не. И 8. Не. И 9. Не. И 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. Никоя година. 1961. Не знам. Даже са. Да. 1999. Еми, ще имаме една хапка. Кой е една хапка? Така ли? Е, така. Така. И то от хладилника вади хапки. Да. ОМГ. Айди и за по-фатално сложиш от това и то шоколад сложи. Добре. Еми, спираме на пауза. Се завършваме. Алекс, коя година? Не. Кога снимах и реагирам на Тъг Лайф? Ами... Преди 7 дена. 6, 5, 8, 10. 8. Добре. Позна ли? Да. Добре. Втори въпрос. Кога днеска ще ходя на тренировки? От 4 и половина. 4 и половина. 5. Да. Добре. Добре. И... Не мога да се сетя. И завръщаме се. Кога ще ми взимат FIFA 17 за компютър? Коледа. Рожденият ти ден. Коледа. А за PlayStation? Като излезни. Да. И Алекс позна на всички въпроси. Кой ще ям ябълка? Ба. Една рокче. 3 хапки рокче. Добре, аре, 3 глътки вода. Кога? И И Алекс пи.
3 готово. И сега заставя. Добре. Габи, сега ще ти кажа какъв ми е първият клип в канала, един от двата канала. Кой ми е най-първия? Баск. Не знам. Предаш се? Майнкрафт, наръчник за водене на битки. От този канал, да, видим. И давай, втори. Габи, кога е крайно? Не. Мислиш... Не. Коя година Меси ще се маха от Барселона, когато Цвети стане на 40 години? 2019. Тос. 2018. Много повече. 2300. Чего да си, бе? Той сега е на 30 и нещо години. Грешна за трети. Ко? Трети въпрос. Мисля... Познава го оня. Или 2019, или 2018. Как бе? Да. Той бе... Не. Чакай, не се предавам. Кой ти каза, че се предавам? Значи... Не, аре, друг... 2020. Друг ще ти кажа. Добре, давай. На FIFA можеш ли... Не. Давай. Кой е по-добър на PES? Аз или Виле? Ти качвал ли се на PES? Да, Равни сте. Не е вярно. Чакай ти. Ти ли си по-добър? Не. Вили. Да. Знах. Добре, и последен въпрос. Можеш ли да... Не, чакай. Марине Йорисой. Давай. Значи, може ли предизвикателство? Сам въпроси. Добре, де. Кажи ми колко е 10 х 10? 10 по 10. 10 х 10. 100. Добре, правилно, с два верни. Едно ще ям рокче. 2 хапки рокче. Добре, ще хапне 2 хапки рокче. Не е проблем. Да го видим. Може и да си чупи, ако иска. Мисля, че не спомня. Добре, спираме на пауза. Точваме. Алекс. И чакайте. Не мога да се сетя са някакъв въпрос. Кога ще снимам нов клип? Не този клип, някакъв друг клип. Кога ще го снимам? Може би утре, по-другия ден, още по-другия ден, още по-другия ден. Когато си поискаш? Да. Вярно ли? Може и днеска. Да. Може днеска. След обяд. Да. Първи въпрос познат. Втори въпрос.
Кой от нас сега, кой ще получи най-много абонати, когато порасне? Ами, според мене има шанс да е Вили. Има шанс и всичките. Чакай. Не. Чакай. Не. Друг въпрос, ще отново го махаме. Така. Много трудно ти е за въпрос. Кога е създадена Dream League Soccer 2015? 2014, 2015, 2016, 2011, 2013, 2015. Предаваш ли се? Изпираме тук. Аре, кога е създадена? Предаваш ли се? Добре, аре, предавам се. 2012. Давай наистина. Добре, да. Всичкото да. Чакай, имам още един въпрос. Ами чакат му, бе. Кога е създадена... кога е създаден Google Play магазин? 2009, Не. 2007, 2011, 2010, Не. 2013, 2012, Не. 2014. Предаваш ли се? Да. 2001. Добре, да. Една хапка. Айде сега. Чакай, бе, това бяха трите въпроса. Кой иска? Една хапка. О, не. Чакай, фатално. Чакай, да. Хайде, идеш. Готово. И това е за всичко от този клип. Абонирайте се за мен, за Dark William и до следващото видео. Спирай.